Слушане с разбиране. Lucy's spring cleaning. Lucy's spring cleaning. Every spring, Lucy does a spring cleaning from top to bottom. She makes sure she is fully prepared for the job. The first thing Lucy does is to sit down and write a list with everything she needs. She usually does the spring cleaning during the last weekend of March. She gets up very early in the morning, has breakfast, and then tackles the cleaning. She puts on her rubber gloves, dusts the furniture in every room, cleans the window with a squeegee mop, puts the curtains in the washing machine, and vacuums the carpet. After she cleans the bedrooms and the living room, she starts cleaning the kitchen. Lucy wipes all the surfaces, cleans the window, the sink, the oven, and wipes the floor with a mop. The last two places which she cleans are the toilet and the bathroom. There she uses tile cleaner and a toilet cleaner. The whole cleaning process typically takes her 1 day. That's why she does the spring cleaning on Saturday and relaxes on Sunday. It's a hard work, but it's a wonderful feeling to see a home as clean as a whistle. А сега чуйте и въпросите към текста. Въпрос номер 1. Кога Луси се заема с пролетното почистване? Въпрос номер 2. Какво е първото нещо, което прави Луси преди да започне да чисти? Въпрос номер 3. Кои стаи чисти тя най-напред? Въпрос номер 4. Какви препарати използва Луси в банята и тоалетната? Въпрос номер 5. С какво Луси почиства пода в кухнята? И последния въпрос номер 6. Колко време отнема на Луси да почисти навсякъде? Ето ги отговорите за проверка. Първи въпрос. Кога Луси се заема с пролетното почистване? Луси се заема с пролетното почистване през последния уикенд на март. На въпрос номер 2. Какво е първото нещо, което прави Луси преди да започне да чисти? Първото нещо, което Луси прави, е да напише списък с всичко необходимо. Трети въпрос. Кои стаи чисти тя най-напред? Тя почиства най-напред спалните и всекидневната. На въпрос номер 4. Какви препарати използва Луси в банята и тоалетната? Тя използва препарат за почистване на плочки и на самата тоалетна. На въпрос номер 5. С какво Луси почиства пода в кухнята? Луси почиства пода в кухнята с бърсалка за под или още както се нарича моп. На въпрос номер 6. Колко време ѝ отнема на Луси да почисти навсякъде? Обикновено ѝ отнема цял ден да почисти навсякъде.